На около 90 км югозападно от Варна, в пазвите на Стара планина, сред свежия си мирис на бор, се намира Лопушна. Това е китно селце, рядко потавано от външни хора. И точно защото посетители не се отбиват често, то успява да опази тайните си. Ще попитате какви? Една е голямата тайна, но твърде интересна. Над 220 годишна джамия, дървена, разказва кметът Халил Насуфов. Сега, официални документи няма, обаче се предполага, че е строена между 1800 и 1802 година. Официално няма никъде, обаче това вече от поколение на поколение се е предавало, че тогава е строена. Защо дърво? Защо? Не знам, не мога да ви кажа защо от дърво, но предполагам, че е било по-лесно дърво. И си дървото изсушава, състрои се, докато ако е, примерно, кирпич или тухла нещо по-продължително. Предполагам само заради това да е. Градежът от дърво е изкусен, така както само старите майстори могат. Напасва всичко, нали, дъски, Всичко, колове, даже старите места, които не са пипани, там пирони, гвозди и няма. Няма пирони. Не. Няма пирони гвозди. Вече където е правен ремонт, там има пирони гвозди. Просто напасват. Правят се дупки, прави се една пръчка, напасва се и така. Това е технологията от преди 2 века. Това е технологията. 200 и кусур години издържала тази технология. То само заради технологията е ценно това нещо, нали? То само е... Но тогава хората са знаели кое е дърво, кога се отсече. Дървената джамия не работи от около 10 години. Нуждае се от ремонт и трябва да се пази. Ясно е защо. Просто такива паметници трябва да се пазят, според мен. Трябва да се пазят. Това е историята на селото ни. Джамията не е изследвана от учени. Официални лица, нещо от, примерно, историци, от музейни работници, не е. Тя не е свидетелствана като паметник на културата. Не, тя ако е свидетелствана като паметник на културата, вече въпросът става много по... И държавата трябва да поеме всичко. Обаче не, за съжаление. Подобна джамия има и в съседното село Медовец. Легендата разказва, че са изградени по идея на жена. А има ли в региона някъде друга подобна стара? Да, има. Съседното село Медовец и са идентични. И са идентични. А и тя е така? Да, и тя е също от дърво, абсолютно същата е. Аз не съм много сигурен, но съм чувал, че са построени от една жена. Вдовица, мъже е загинал. Жената, синовете е загинали, била е набожна и повечето пари. Това аз съм го чул, нищо не е доказано. Няма никъде черно на бяло написано. И вече тя състоянието си ги дава за двете джамии. Вътре могат да се видят доста неща. Това е къде се стаечката преди, нали, молитвата. Хората се събират в тази стаечка. И вече като дойде време за молитва, идват тук и се молят. Съседство с дървената джамия е изградена нова. Както и старата, всичко около нея става доброволно. Джамията е построена почти само от дарения. И парите, и работата на майсторите. Около 2010 година. Да. Значи от съседните села, от бургаските села, от шуменските села, кой каквото може, колкото може, е помагал. Дървената джамия не е единствената ценност на Лопушна. Наблизо има и водопад, макар че безводието в последните години си казва думата. Лопушанска. Пресъхна, няма вода, иначе преди много чешми те построени имаше, почти всички пресъхнаха. Климата си каза долу, няма сняг, няма. И тази река, също по време на моето детство, то детство ни мина в реката. Риба да ловим. Зимата замръзваше, хокей на лед да играем. Детството мина в реката, обаче се пресъхна. Няма. И много риба имаше. И други страни се крият наоколо. Другата страна на тази планина е Бургаска.
Бургаска област. От тази страна е Шуменска. Ние просто сме като клин между двете области. И там е имало наблюдателница, мисля, че е строено още от римско време. Даже преди доста години хорехме там, той само се виждаше вече метър и нещо от самата стена. То вече пръста ги затрупва. Има гости от чужбина, от Финландия има гости. Отидохме там и той, човека си взе от разтвор, от сместа, която е между двете скали. Каза, ще го дам на лаборатория да изследват какво е правилно. Толкова години. Въпреки всички тези ценности, туризмът не е развит. Човек няма къде да отседне в Лопушна. Този китен край от община Дългопол всъщност е доста беден. Нямаме. Не. Къща за гости, хотели нямаме. Съвсем село Партизани, там има един комплекс. В Арколна има Гюрлата. Там има хотелски стаи. Детската градина се работи, училището се работи, но проблема е, че няма работни места, няма работа. Освен всичко това, Лопушна е родното място на олимпийския шампион по борба от 1980 година Исмаил Абилов. А на 10 километра от тук, в село Арковна, има добре маркирани туристически пътеки. Тръгваме се от Лопушна с надеждата, че целият този изключително красив район все някога ще започне да използва туристическите си дадености, за да развие поминък за местните хора.